Здравейте, вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес в фокус ще е Великобритания с пост-Брексит ефекти, които се усетиха през седмицата и с страстта по Ян Флеминг и Джеймс Бонд, която пък предаде на света. Преди това някои важни събития, свързани с България, но първо една друга новина от последните минути. Взрив в Южен Афганистан уби 37 души, нарани поне 70 по време на петъчната молитва днес. Това е втора поредна седмица с атаки на шиитски молитвени места. Европейската комисия получи официалния план за възстановяване и устойчивост от България. В него се определят реформите и проектите за публични инвестиции, които страната ни планира да осъществи с подкрепа на механизма за възстановяване и устойчивост. Чуйте първи реакции от Брюксел. След като България внесе окончателния си план за развитие и устойчивост, Европейската комисия ще направи оценка въз основа на 11-те критерия, залегнали в механизма за възстановяване и устойчивост. Това включва и проверка дали планът допринася за изпълнение на всички специфични препоръки, отправени към страната. Дали са отделени най-малко 30% за климата и дали поне 20% от инвестициите и реформите подкрепят цифровата трансформация. След като оценката от Европейската комисия бъде направена, съветът има 4 седмици да я разгледа и да вземе окончателно решение. У нас днес се провежда международна конференция «Зеленият преход. Решение и предизвикателства за България». Във фокуса на дискусиите, отчитащи връзките между икономиката и климатичните промени, енергетика, кръговата икономика, иновациите в земеделието и биотехнологиите. Вижте какво каза заместник-председателят на Европейската комисия Франс Тимерманс. Трябва да сме много ясни и честни. Ако гледаме на глобалното развитие, само в Европа въглищата излизат от употреба като енергиен ресурс. Те не са изгодни повече. Какво се случва на пазарите? На много места въгледобивът изисква много субсидии. Какво трябва да направим? Не да продължаваме да говорим дали трябва да се спре използването на въглища. Не ние трябва да говорим как да се осигури по-добро бъдеще за въглищната индустрия, за работните места, за икономическата структура. Повечето региони имат планове за бъдеще без въглища. Повечето райони знаят къде ще се развиват работните места в водородната икономика, в автомобилната или пък в високите технологии или пък чистата стоманена индустрия. В Швеция вече произвеждат чиста зелена стомана с водород. Има много възможности, но сега ние трябва да се мобилизираме, да направим плановете и след това да инвестираме. И дори да използваме европейски пари, това да се случи. Това е бъдещето на тези региони. От днес зеленият сертификат в Италия е задължителен за всички работещи. Така страната става първата в Европа, налагаща тази мярка, както в държавната администрация, така и в частния сектор. Изискването се въвежда след като 85% от хората над 12 годишна възраст вече са имунизирани. Решението на кабинета в Рим се одобрява от 2/3 от гражданите, но предизвиква и протести и стачки. Британският министър за Брексит Дейвид Фрост е днес в Брюксел и ще се среща с вице-президента на Европейската комисия. В интервю за изданието Политико лорд Фрост е казал, че трябва да има значителна промяна в настоящата роля на съда на Европейския съюз, когато става въпрос за протокола за Северна Ирландия. По темата сега ще говорим от Лондон с колегата Румяна Вакарелска. Здравейте, Румяна. Вече се усещат различни пост-Брексит синдроми. През тази седмица Европейския съюз предложи промяна в протокола за Северна Ирландия и Лондон. Ги нарече добре дошли. Информацията е, че се планира 50% премахване на проверките на стоки, които влизат в Северна Ирландия от останалата част на Обединеното кралство. Но всичко това не е съвсем безпроблемно. Защо? Здравейте от Лондон. Новините буквално преди половин час от обедната среща в Брюксел на господин Севкович и лорд Фрост е, че всъщност лорд Фрост е бил обнадежден от последната среща. Окуражен е конкретната дума, но в същото време казва, че има все още много дълъг път в тези преговори. Всъщност Европейската комисия направи едно много щедро и добро обосновано предложение. Става дума за следното.
премахване на 80% от всичките проверки на границата на стоките. Това означава един сертификат на камион, а не 100. Извън това премахване на 50% от митническата документация. Като искам да подчертая, че този изключителен жест от страна на Европейската комисия беше направен при положение, че Великобритания не е изпълнила своите ангажименти до сега, въпреки своите искания, именно да предостави база данни за стоките, които преминават на живо между Великобритания и Северна Ирландия, и извън това да постави точки за проверка на стоките на собствената си британска граница. Най-важният проблем между Великобритания и Европейския съюз в момента е участието на Европейския съд, в случай, че има неразрешим проблем между двете страни. Това е разделителната линия, но днес става дума, вече се говори съвсем конкретно, дали да се върви към норвежкия вариант, в който е същия, както описан в момента в споразумението между Европейския съюз или Великобритания, или швейцарският модел, пък при който има арбитражен съд, който само се позовава на съветите на Европейския съд по много специфични въпроси за европейския закон. Но много е важно да поставиме цялото това разногласие, повдигнато преди всичко от Великобритания през юли, под въпрос. Защо се прави? Това се прави преди всичко по вътрешно-политически причини. С една дума, Брексит е добър за Великобритания. Второ, през пролета на следващата година има избори за парламент в Северна Ирландия. По принцип, Северна Ирландия се намира в едно изключително благоприятно положение, тъй като има достъп до стоки на както от Ирландия, с една дума от Европейския съюз, за разлика от останалата част от Великобритания, така и от стоки, които идват от Великобритания, макар че трябва да минат през тези митнически проверки. Разбирам, това очевидно е един въпрос, който ще бъде в развитие и ще следим с наближаването и на изборите и с ваша помощ. Благодаря ви за сега за тази фактология и коментар, който направихте ексклузивно за нас. Благодаря. Петият филм за британския суперагент 007 се появи на екран след дълго очакване и затвърди впечатлението, че той е любимец на целия свят. По темата сега ще говорим с журналиста и изследовател Милена Бодан. Здравейте, Милена. Вие, както казах, сте изследовател и на британска литература и история. И затова може би ще ни кажете всъщност част от плътността на чара на този бонд герой, вероятно се държи и на литературната творба на Ян Флеминг, литературните творби. Разбира се, 14-те романа на Иан Флеминг, написани в неговата красива, известна и светска вила в Джамейка, в който в сегашния бонд има отпращане, са в основата на неповторимият характер на Джеймс Бонд. До този ден продължава да бъде, може би, най-успешният литературен герой, превърнал се във филмов. Интересно е, защо британците всъщност имат тази страст по шпионските романи? Това е било страст на Ян Флеминг, който пренася в литературата, но не само той, като че ли шпионажа е някакси заложен в техните интереси, които пренасят и в света. Да, разбира се, световно известна английска страст. Едно да имаш служби за шпионски и разузнавателните служби, известните Ми-5 и Ми-6, и още по-важно да пишеш за тях в напълно художествено-литературен аспект. Иан Флеминг самият е известен като много добър, много умен, много успешен морски разузнавач по време на Втората световна война. Кабинет 0039, мисля, че е, в който го приемат и там остават до края на войната с много сериозна кариера. Пак казвам, Джеймс Бонд действително е базиран
до някъде на неговият биографичен живот, но много върху неговия опит в разузнавателните служби. С високото чело, с красивата осанка, любовта си към Швейцария, към чуждите езици, към хубавите жени, към скъпия начин на живот и постоянно действие, действие, действие. Пуснат, развързан, така да се каже, в противовес с реалността, сигурно. Аз я признавам, не съм гледала последният Джеймс Бонд, но вие сте. Какво всъщност прави този характер универсален? Не толкова само британски, а всъщност по някакъв начин стана любимец в цял свят. Да, сегашният Джеймс Бонд и доста отдавна, разбира се, се глобализира. И въпреки, че е англичанин, и въпреки, че Даниел Крейг изглежда много английски, наистина има универсална душевност. Джеймс Бонд вече има някаква вътрешност. Не е само този, както казах, разузнавач, пуснат из света. Той наистина се влюбва в прекрасната Мадлин Слон Лея Седу. Леко сдържано, никога не показва чувствата, но има и любов, и дете, по-истински, така да се каже, човешки неща, вместо само стрелби, които също има много, и безкрайни гонитби, изключително добре направени в пет най-красиви места в Италия. Бела Италия е най-заснета в последният. Но тази глобалност идва от това, че кореспондира все повече Джеймс Бонд на много хора, как те си представят любовта, важното в живота, загубата, печалбата, сдържаността, дълбоките чувства, красотата, привлекателността. И това винаги да е рано да умреш. И това винаги рано да умреш. Да, разбира се, няма да издаваме тайни от сюжета, но един много професионално изпипан, балансиран, привлекателен, много гледаем, доста дълъг Джеймс Бонд. Всички детайли, наистина графики, музика, изпълнение, второстепенните характери, страхотните мадами, с които е заобиколен, неговият стил на живот, на игра е много привлекателен. Много прототипи има всъщност във всички филми на Бонд. Тези Бонд момичета също съм чувала, че са вдъхновени от реални жени шпионки. Същото се говори за самия прототип на Джеймс Бонд. Да, кандидатите са много, както за всичките негови характери и за неговата секретарка. Въобще за всички известни. И все пак аз съм чела и съм чувала най-различни, но така най-ми се е запаметил един доста скорошен кандидат. Казва се Душко Попов. Той е сръбски, много по происход, много известен троен шпионин, чийто син към 2015 мисля година откри неговите архиви с разрешението на ЦРУ и публикува един характер, много подобен на Джеймс Бонд, особено по отношение на сметките, които представя в тайните служби за вратовръзки, кутии с бомбони, чуропогашници, скъпи места, на които той обича да ходи със своите любими. Един много достоверен така прототип на Джеймс Бонд, който Иън Флеминг никога няма да знаем дали е знаел дали или не е предвид. Знаел, но да. Все едно обековечен от него. Благодаря ви. Оставаме с тази загадка. Това беше и всичко за днес. От понеделник отново сме с вас, с водещо Анна Левиева Сор. Желая ви чудесен уикенд и сега останете с България в 60 минути. Довиждане!